Аз съм Ева и съм тук да отмъстя на Лили, поради причината, че предната учебна година ми разби устата. Аз съм Лили и въобще не съжалявам, че съм разбила устата като цяло на Ева. Беше хубаво. Аз съм Жулиан и за първа учебна година ще ги търпя пак тези. Бяхме в едно лятно училище. Там беше така, не знам сега как ще е. Просто не знам. Hello, I'm Grigor. Идвам от Канада. Имам акцент. Това не пречи да съм в това училище. Yeah. Bye. Абе, какво правиш, бе? Ти нормална ли си, бе? О, милички ми той, Григорчо. Учебниците ли си търсиш? Няма ги, милички ми той. Няма да се занимавам с зубар като теб. Хей, Ева, спри! Не да правиш така зло. Това е момчето на директора. Не мога да повярвам, че си толкова лоша. Здравейте, ученици, сядайте и запишете звуки ви промени на променливо я. Тихо! Така. Вече още една учебна година сме в един клас. Явно сте забравили правилата. Лили и Ева ги представят, а Жулиан и Григор им помагат. На който не им отвърва пред директора или викам родители. Разбрахте ли? Моля! Господина, как ще ми причинявате такова нещо? Много обичам да си причинявам болки. Виж за каква си жалва. Майко мила. Така. Но последното ме дразниш. Имаш 3 опции. Да ти потроша още 32 зъби. Да ти потроша челюстта. Или учебниците на господина пред очите си. Защото търпението ми до тук беше. Прете! Веднага пред мен!